Здравейте хора, днес ще видя ще скрия 3 QR кода за 3 пина в Brawl Stars. Тъй, че ако искате още подобни видеа на Brawl Stars или на някоя друга видеа, са абонирайте се канала с камбанката, харесайте видеото и следващото видео хора в канала ще бъде на Roblox България RP, понеже вие така искате в гласуването най-много. И сега нека да започваме с клипа. В клипа хора ще направят 10 игри. И когато направят тези 10 игри, видеото свършва. В рамките на тези 10 игри хора, те трябва да откриете 3 QR кода за 3 пина. Тъй, че нека да започваме. Така. Джеси. Мъртва, но аз съм мъртъв. Добре, и той е мъртъв. Поне имам път към чествата. Той си умря. Максът не притеснява. Значи... Още 9 игри хора. Толкова нещо. Ето да сега аз не мога да отида. Какво казвах? Хора, май е време да смениме героя. И да преместим това някъде и горе. Време да сменим героя, ще играем следващото. Хора, пишете ако искате някаква класация на Brawl Stars или някоя друга игра. В коментарите, разбира се. Падам под бота, ще на екрана. Малко ме бие. И хора. Леген, остават ни още 7 игри, ако не се лъжа. 7 игри. Май. Април. И нека започваме. Той иска да се тим с някой... Охо, се тимна ли даже? Това нахално. Това вече е нахално. Това вече е много нахално. Много. Излагация. Още 6 игри хора. Защото тези игри, като съм ги почнал всяка път 10 секунди, се знае колко ще стане видеото. Бързо. Охо, була мъртв. Само дойде. Айде, гледайте как бяга. Гледайте хора как бягате. Мисли, че е малко нахвален. Това са опилове, бе. Ей, това ще наказвам се. Аз ще наказвам. Аз ще наказвам. Така, още 5 игри. Да, всяка игра по 10 секунди, ясно.
Да. Една по-дълга игра хора да има. Видеото, нали, трябва да стане малко дълго. Пак ботове. Това също тях само мога да играя. Почваме хора. Тук шерто, не знам какво прави. На 2000 ми влиза. Само да ме притеснява. Аз съм един спокоен човек. Още 4 игри хора, всека игра става по 10 секунди вярно. И сега видите хора накрая излиза 7 минути и отивам се гърна. Сега трябва малко дълго да оцеляваме. Да. Минус една даже. Хора, ние май накрая сме на нулата. Купи като гледам. Още 4 игри по моите сметки. Моите сметки дали са верни или не? Най-вероятно не. Видим хора в центъра, ние сме безстрашни. И сега ще ги изгърба. Майко, да ги изгърби. Ще ги изгърба по 10 секунди. На това видео да не сме на минус, че няма да е добре. Още 3 игри хора по моите груби сметки. Колд. Искам да убия това. Благодаря. Колко ти благодаря, ама ще трябва и теб да убия. Супер, убедихме се. Ето съм много нахален. Нещо да се осъзнае сега. Ще го убия. 4 човека останахме. Всъщност аз съм хамелеон, другите не знам какви са. Единият е човек, другия е кечист, който пак е човек, а последния кафе. Всъщност, да, последния. Това роса хора не съм сигурен дали е човек. Точно, ако трябва... Опа. Yes, айде, победа хора. Като ме интересуват. Екзит хора, победа не може да бъде цяло. Нищо половина. Някакво е заминаване. Има хора с един старт и видиме. Няма късмет. Нека да продължаваме още 2 игри хора по моите груби сметки. Така. Колко е мъртъв? Сам 500 минути. Мъртъв на 500 минути.
И хора, последна игра по моите груби сметки. Хора, пишете ми в коментарите за кой път повтарям груби. Моля ви. И хора, после ще проверя коментарите и който е написал колко точно път съм казал груби, ще му лайкне коментар. Защото просто хора... Аре бе, аз съм често чупане да ми напитам. Имам май видео. Не бягай. Да. Ми хора, това ще бъде от видеото. По моите груби сметки, за кой път го повтарям. С 10 игри, тъй че хора, това ще бъде от видеото. Надявам се ви е харесало. Абонирайте се канала с камбанката, харесайте видеото и напишете коментар, че разбира се, споделете с приятел и това ще бъде от мен хора за този път. Чао и до следващия път.